човек, който се пусне в такава авантюра, пък и да е по-интересно, като получи сумата, да не направи трансфер към сметката, която са му посочили, и да остави всичко за себе си и да избяга в Европа да се скрие. Пишете хора са приличат така малко на хиени, защото погъщат всяка случка, разнишват я в фантазията си и проверяват дали от този храш ще излезне заек, както се казва на обжийски език, или с друг език, по друг начин казвам, дали от тази случка ще излезе сполучлив литературен сюжет. За една книга не е достатъчно да бъде интересна. Хубаво е тя да провокира въпроси. Не е задължително автора да дава отговори на всичките тия въпроси, но все пак книгата би трябвало да провокира размисъл в съзнанието на читателя. На мен ми харесват тези книги, които съдържат християнски елемент. Аз винаги съм вярвал, че християнството е една класическа тема, тъй като християнството има много старо начало, още при 2000 години. И в една книга е добре да присъстват на християнството справедливост и доброта. В творбите на най-изтъкнатите християнски творци, класици, като Достоевски, Сенкевич, пък и нашите Йордан Йовков, Йордан Ковачев, най-ярки са онези моменти, които изразяват красотата на добродетелната постъпка. И тя е още по-красива, когато героят се намира в враждебна, агресивна среда, но героят намира сили в себе си да отговори с любов. В същото време героят не би трябвало да изглежда като полезен идиот или прекалено глупав странник, защото той трябва да бъде все пак романтичен образ, за да може читателят да го възприеме като част от себе си, за да може да се преживее напълно неговите емоции. Знаем също така, че добрите дела нямат журналистическа стойност и по някаква сходна причина и добродетелността няма висока литературно-художествена стойност. В най-скучен в романите добродетелния герой, а най-скучни са сцените, които така надълго изразяват състояние на доволство, на щастие, на душевен покой. И това са всичко такива подводни камъни, които авторът би трябвало да се съобрази с тях. В романа Тройната нишка е вплетен библейския мотив, стана въпрос за това, библейския мотив за тройния конец. Но аз реших, че да не е троен конец, а е по-добре тройната нишка, поради две причини, тъй като литературата е приятно, нали, не всичко да се казва така директно. Все пак е хубаво и самият читател да стигне до някои прозрения. Пък и нишка ми прозвуча някакси по-поетично, така спрямо конец. Образът на двамата герои се развива от зло към добро. Може би има и други пътища към високата нравственост, но според мен християнството е най-сигурният път, защото притежава най-точно насочващи желания, които са гаранция, че двамата герои няма да се изгубят по този път. Откъсът, който прочете Мария Чулова, така може би предизвика във вас любопитство как се развива действието нататък. Калин, доцент Михайлов, разказа така обстоятелствено.